Какво е донесъл вятъра насам? Някакви цветлета. Я да видя. Познахте ли ги? Няма да казвам какво е. Отивам да търся източник. А то е съвсем наблизо. Погледнете. Хората са направили ограда от тази синьо-лилава красота. Вижте за какво става въпрос. И сега ще ви кажа. Това е Thunbergia grandiflora. Красавицата на Индия, Китай и Непал. Това е една лиана, която в родината си може да достигне 10, 12, 15 метра. А и много успешно се отглежда в саксия, като се подрязва. В Индия и тук в Флорида, както и там, където е родината, тя може да бъде и агресивна. Затова е необходимо често подрязване. Вижте, пчелите я обичат. Пият от нейния нектар. Погледнете за какво става въпрос. Истинска прелест. Аз я имам опит от нея. Цъфти през топлите месеци. А сега сме февруари и понеже тук в тропиците, тя цъфти целогодишно. Ето тук ще има нови цветове. Съвсем скоро. Ето тук се образуват също нови. Семена не виждам. И листята са много красиви. Погледнете тази сърцевидна форма. И леко набраздени. С една дума, много красива лиана. И понеже е в земята, да ви покажа и стеблата й. Тук те са доста масивни. Това е една вечно зелена лиана, която успешно радва дори при саксийно отглеждане. Това е от нея. Бенгалски тромпет. Една тропическа красавица. Истинска красавица.